Братле, минах с колата и да гледам, тук си се свил. Какво ти е, какъв е проблема? Смисъл? Много ме е студено, нямам никакви пари за ядени за юки. Виж сега, понеже имах магазин за дрехи, доста години, в колата имам 2-3 яките твой размер. Сега ще дам едно яки, ще отида до колата и изчакам 5 секунди. Заповядай, братленце. Това трябва да е твой размер. Я го обличи да видим как ще седи. Но той е като за тебе точно. За копчай го брал. Супер е. Трябва да се помага на хората, братле. Нали знаеш, човек до човек опира. Трябва да бъдем хора. Имам тук едни 400 лева, сега ще ги дам. Като на първо време да си вземеш, ето заповядай, храна, някаква квартира да си вземеш към 500 лева. 450 мисля, че са точно, но са от сърце, нали знаеш, братле. Всичко хубаво ти пожелавам, пази се. И ако има нещо, ще остана номер да ми звънкаш да ти помагам за всичко. Чао, приятелю, всичко хубаво.